Стоян Русев от отбора на Оптимист. Победа 5-1, крайен резултат срещу Черноморе. Няколко думи за изминалия двубой, как протече срещата? Изминалият двубой според мен протича много добре, много корав съперник имахме днес срещу нас, отбора на Черноморе. Играят сериозни футболисти в този отбор, Том Спасов, всички го познаваме. Аз съм лично много доволен от нас, от нашия отбор. Това е още за какво да кажа. Прави впечатление, че на моменти имаше груба игра. Как бихте го коментирали? Не, по-скоро бих казал твърда игра, отколкото груба в рамките на позволеното. Но в такъв мач, такъв заряд е нормално да има такива сблъсъци, според мен. Имаше ли нещо, с което ви затрудниха отбора на Черноморе или доста лесен съперник? Според мен, пак както казах преди малко, отбора на Черноморе е много силен отбор и наистина не затрудни много. Просто днес имахме и шанс да се отбележим положението. Отборната игра доведе до победата или индивидуални качества? Според мен изцяло отборната игра доведе до победата и отпреди и отзади седяхме много добре. И това е какво да кажа. Мога да отлича Георги Тозаков и Боян Динев днеска за силната игра, както всичките, не само двамата. Йордан също направи много силен матч. Така. Излязахте ли с контузини играчи след края на срещата? Днеска според мен нямаше контузини след края на срещата, всички сме здрави, дай Боже, така. Добре, благодаря, успех на вас. Успех на вас.